Заповядайте. Заповядайте. Добро утро на всички. Уважаеми министри, замминистри, уважаеми професор Кралов, уважаеми гости, представители на посолства, приятели, партньори, компании и студенти. За мен е огромна радост да открия третия форум по микроелектроника и мехатроника. Днеска ни очакват изключително атрактивни теми. Ще си поговорим какъв е капацитета и мястото на България в областта на микроелектрониката и мехатрониката. Голяма част от вас са запознати вече с ЧИП акта, който Европейската комисия насочва и мобилизира над 43 милиарда за затваряне на цикъла и увеличаване на продукцията на интегрални схеми в Европа. В момента Европа държи около 10% от световния пазар, като целта е до 2030 година да достигнем до 20%, т.е. да се удвоят. Вчера беше Деня на будителите. И така, това промени малко моето представя. Мислех по-бързо да мина и да тръгнем по самата програма, но няма как да не споделя в такъв ден няколко неща, които считам, че са много важни. Често ме питат защо България и аз имам един много любим pitch deck или представяне защо България. България е пълна с изключително много талантливи и умни хора и чисто статистически ще ви кажа цифрите, които могат да докажат това мое твърдение. Населението на България е около 6 милиона души. Въпреки това сме на 6-то място в света на всички времена по брой олимпийски медали по математика, информатика и естествени науки. В същото време сме на първо място в света на всички времена по брой олимпийски медали по лингвистика. И то в частност компютърна лингвистика. 42% от заетите в STEM в България са жени. Все още имаме между 35 и 40 вундеркинда годишно, които успяват образователната система да обхване и да се присъединят към програмата на MIT и Българска академия на науките. Вярвам, че тези цифри показват много малка част от капацитета, който имаме. Днеска в рамките на програмата ще имаме възможността да чуваме малко повече какви политики и стратегии, какво финансиране, какъв огромен капацитет имаме от таланти в нашата държава. Радвам се също така, че ще се включат наши международни и европейски партньори, с които вече българската екосистема е стартирала своята комуникация и ще ми позволите също така в този момент, така малко по-емоционален за мен, да цитирам така един от моите лични герои, Васил Левски, който казва: и запомнете, времето е в нас и ние сме във времето. То ни променя и ние него. Мисля, че тази конференция, този форум днес точно има за цел и ще промени, надявам се, до голяма степен нашата нагласа за това, че всъщност ние не просто сме наваксваща държава по отношение на микроелектрониката, можем да бъдем сред лидерите в Европа. Разбира се, искам да благодаря и да отлича партньорите, които направиха това събитие днес възможно. На първо място, разбира се, главният организатор, това е клъстър по микроелектроника, СМИЕС. Тук също така, разбира се, много се радвам на професор Кралов, че ни уважи. Техническия университет София, Техническия университет Варна, Техническия университет Габрово, университета в Русе, разбира се, компаниите като Melexis, Global Foundries, LEM, Renaissance Design България, клъстерите за изкуствен интелект България, биотехнологичен и здравен клъстер и още много, които за мен е истинска привилегия за това, че днес ще отворим тази дискусия и заедно ще можем наистина да видим къде сме позиционирани къде сме позиционирани и да ни направим малко по-оптимистични и позитивни. С това бих искала да поканя на сцената главния организатор и председател на клъстър по микроелектроника, доцент Димитър Николов. Аплодисменти за него. Като Димитър, към тебе въпросът, разбира се, ще бъде какво да очакваме днес от програмата? Здравейте, добре дошли на всички. Много се радвам, че успяхте да уважите с вашето ценно време да присъствате тук. Благодаря на министрите, на министър Стойчев, на министър Цоков, на министър Богданов, че успяха да дойдат. Днес това, което може да очакваме в програмата, имаме няколко. Основното е комбинацията между академия, индустрия
и съответно как да изградим и политическата власт и как да изградим тази стратегия, която да работи и да има възможност да развиеме микроелектрониката, която искам персонално да благодаря на министър Стойчева, че Министерството на иновациите припознава тази област като приоритетна област. И идеята е да започнем разговора, както професор Тодоров каза сутринта в началото без словото, да започнем разговора и да продължим разговора, за да можем накрая да стигнем до делата, които да развият тази индустрия. Основната цел на форума е, като проведем тази дискусия, да покажем, че България има място на европейската сцена, за да може да се развива микроелектрониката и бъдещето в нея, когато съберем трите основни страни в този разговор. И с това искам да поканя госпожа Стойчева за приветствие и да й благодаря за участието във форума. Добро утро на всички! Днес е ден на добрите новини, както стартирах сутринта по БНТ. Защо? Защото мисля, че с днешното събитие също припознаваме и ставаме част от бъдещото развитие на България. Имам удоволствието да представлявам Министерството на иновациите и растежа, което нашето правителство избра като министерство, което развива технологиите, което развива за мен бъдещето на България, тъй като припознава в този сектор и в високите технологии наистина шансовете на България да влезе по нов начин на европейската и световна сцена. В момента в Министерството на иновациите и растежа работим и подготвяме официално административното включване на България в съвместното предприятие за чипове, Chips Joint Undertaking, което ще финансира мерките по Европейския законодателен акт за интегралните схеми, European Chips Act. Поглеждам тук, тъй като не бих искала да сгреша наименованието. Но какво означава това? България показва воля и ясен фокус за това да избере, да се присъедини към едно от най-съвременните прогресивни решения, да бъде водеща в високите технологии, да присъедини своята научна и бизнес общност към този вид развитие и по този начин да избере развитие и за хората, и за икономиката ни в посока, която ще създава добавена стойност, ще превръща Европа в по-конкурентно място за развитие и ще развива уменията и интелектуалния потенциал на хората и на обществото. Аз се радвам изключително много, че съм тук днес с вас, защото това е част от моята мечта и път в живота. Започнах да работя в посока на подкрепа за развиване на предприемаческата екосистема преди 20 години. Дори понякога се очудвам, че толкова дълго време е минало. Познавам се с голяма част от вас, представители на бизнеса, с представителите на университетите и научните и развойни центрове. И изключително много се радвам, че идва моментът, в който България избира този път на развитие. Благодаря специално на Техническия университет, на професор Кралов, че са от инициаторите на професор Тодоров и на другите колеги, които и Николов, които избират и поставят Техническия университет е един от секторите на мехатрониката и микроелектрониката като значими за развитието на България. Ние като Министерство на иновациите и растежа сме препознали развиването на високите технологии, както и инвестицията в научна и развойна дейност като форма за
за развиване и на нашата икономика, като основа за бъдещето развитие и на индустрията, както и като цяло на България. Свързваме този подход с начина, по който искаме да привлечеме и значими инвеститори в България. Министерството на иновациите и растежа провежда политики в 3 направления. Едната е иновации, форма през която развиваме обществото. Втората посока е инвестиции и третата е икономически растеж. За нас тези 3 елемента работят в изключителна синергия и бих искала да изразя задоволството си, че с настоящия екип в това правителство ние работим в изключителна синергия и с други 2 министерства, Министерството на образованието и науката и Министерството на икономиката. Аз силно вярвам, че в момента ние живеем в ерата на партньорствата. Другото партньорство, което тепърва трябва да развием, е партньорството между публичния сектор, държавните институции и онези, които работят и създават продуктите и услугите, надграждат, създават добавената стойност в обществото. Така че много се радвам, че днес имаме представяне на всички тези среди, че работим заедно и с присъединяването на България към този European Chips Act. Ще дадем знак и ще дадем и че сме готови, че сме част от модерното развитие в обществата и ще дадем също възможност на нашите учени да участват в съвместни проекти и да бъдат наистина в предните редици на развиването на съвременните технологии. Няма да продължавам много дълго, само бих искала да споделя още една, според нас, изключително добра новина. Вчера на Министерски съвет гласувахме присъединяването на България към Артемида или така наречения Artemis Accords, споразумение, което сключваме с НАСА и с Държавния департамент за космически технологии. Това е изключително историческо постижение, смятам, защото България избира да бъде една от, ние ще бъдем 30-та държава, която подписва това споразумение за мирно изследване на космоса, за включване на все повече наши компании, стартапи, учени, представители на индустрията в разработването на новите технологии. И аз смятам, че България в лицето на вас като представители на тази индустрия и на кластера по мехатроника и електроника ще може да бъде един от участниците в подобен вид проекти. Ние също ускорихме членството на България в Европейската космическа агенция, както и приобщаването към някои от иновационния фонд на НАТО и Диана акселератора. И аз очаквам, че в следващите 1-2 години те ще имат значителен принос, за да бъде променена средата, да бъде изменен образа на България и това и което Кристина спомена в началото и което ние виждаме като добра основа за развитие, наистина да намери своето реално изражение в реални продукти и услуги, в нови компании, в стартапи, в съвместни решения и в добро бъдеще за работа и живот на хората в България. Успех на днешния форум и продължаваме с оптимизъм в развитието на технологиите. Благодаря. Благодаря ви за адреса на министър Стойчева. Изключително вълнуващо новина това за подписаното споразумение с нас. Поздравление на вас и на вашия екип, който сте подбрали. Добре. Благодаря. Благодаря за корекцията. Сега следва поздравителен адрес от професор Цоков, на който искам да изкажа благодарности на него и екипа в Министерството за подкрепата през годините и за София Тех Парк
пътната карта на научна инфраструктура и за цялата подкрепа, която Министерството изразява към нашата общност. Благодаря ви. Първо искам да поздравя организаторите на събитието и на второ място да кажа, че наистина се чувствам и развълнуван и щастлив, че съм на такъв форум и ще обясня защо. Първо, защото всъщност тук виждаме как се ражда една екосистема на развитие на едни от най-важните направления в съвременната наука, приложна наука и съвременния бизнес, микроелектрониката и мехатрониката, защото има представители на бизнеса, представители на висши училища, представители на държавната администрация, които в единство търсят възможности за максимално ускорено развитие на тези важни за нашата страна области. На второ място, трябва да кажем, че през последните години развитието на микроелектрониката и мехатрониката в България също се стимулира по едни или други начини. Само ще спомена, че всъщност в иновационната стратегия за интелигентно развитие или специализация по-точно за 2021-2027 година, микроелектрониката и мехатрониката са определени като едни от най-важните тематични области и стоят в основата на бъдещото развитие на смарт околната среда, смарт инфраструктурата. От тая гледна точка трябва да кажем, че Министерството на образованието и науката в последните години също дава възможности за развитие на тези водещи в съвременната инженерна наука и практика области. Само ще спомена, че по програма Наука и образование за интелигентен растеж в разкритите центрове за компетентност и за върхови постижения, които са 16 общо за страната, в голяма част от тях се развиват тези такава водещи направления в съвременната инженерна наука. И тук трябва да отбележим още една възможност за бъдещо развитие, защото в следващата програма, оперативна програма, всъщност е заложено още по-сериозно развитие на тези центрове за компетентност. И то развитие от гледна точка на тази холистична система, която вие вече 3 години изграждате, включително чрез тези форуми. А именно как центровете за компетентност, които са към определени университети, да се свържат с бизнеса, реално да работят с бизнеса, да се задават стартъпи в съответната област, те да се развиват, да се стига до определена реализация на научните изследвания в рамките на тези научни инфраструктури, което е много важно и аз мисля, че точно на такава холистична система като вашата се пада възможността да подпомогне университетите в този трансфер, защото трансфера от научно откритие, приложно научно откритие до практиката все още затруднява българските университети. Другото, което е много важно, трябва да отбележим, че за да има развитие тази холистична система, трябва, разбира се, кадри и то високо квалифицирани специалисти. Затова искам да поздравя Техническия университет, че последните години като част вече от Европейския политехнически университет успява да адаптира своите учебни програми и планове за подготовката на специалисти в тези сфери по отношение на водещите европейски стандарти. Заедно с това искам да уверя, че висшите училища, научните институти, които искат да развиват такива специалности в иновативните инженерни направления, ще получат цялата подкрепа от Министерството на образованието и науката, включително със създаване на съвместни магистърски или бакалавърски програми между университети и институти на Българската академия на науките. И тук още една възможност в следващата програма образование, това, което предстои да експериментираме в българското висше образование, създаване на дуални програми за обучение на бакалавърски и магистърски специалисти. Мисля, че тази област на микроелектрониката и мехатрониката е много подходяща за такова дуално обучение на хора с висше образование или за хора, които ще получат висше образование. От тази гледна точка ние ще очакваме, след като се обяви вече кола, ще очакваме вашите проекти
по отношение включително и на дуалното обучение в сферата на висшето образование. Като още веднъж ви приветствам за всичко това, което правите. Искам да ви пожелая и успех на форума и до нови срещи, разбира се. Благодаря ви. Благодаря ви, професор Цоков, и благодаря ви, че подвигнете тази важна тема за синхронизацията между иновациите, образованието и икономиката. И икономиката всъщност е един от основните движещи фактори. И затова искам персонално да благодаря на министър Богданов. Знам, че той лично е ангажиран с областта на микроелектрониката. Той създаде междуведомствената група, работната група към микроелектроника, и просто искам да го поканя на сцената за неговия адрес. Добър ден и от мен. Първо искам да благодаря на организаторите за тяхната последователност в организирането на тази важна за нас дискусия, на колегите от Министерството на иновациите и растежа за поставянето на сектор микроелектроника, мехатроника като основен фокус за развитие на нашата икономика, на Министерството на образованието, защото накрая без хора, без подготвени кадри, ние няма как да постигнем нашите цели. Още преди година и половина тогава имах възможността и в Българска агенция за инвестиции да организираме една група така от съмишленици, от хора от бизнеса, хора от държавния сектор, от образователните институции, да започнем да говорим все по-активно къде България трябва да бъде позиционирана. И радвам се, че немалко се постигна през тази година, година и половина вече. Ние имаме много ясна вече така визия за това какви са възможностите в България сега. Ние много казахме за потенциала за развитие, но не трябва да забравяме, че това са сектори, които са традиционни за България и за българската икономика. Ние не просто стартираме от нулата, за да създадем едно ново бъдеще за нашата държава. И в момента в България има над 400 компании, които работят в сектор мехатроника, електроника, микроелектроника. Това са компании експортно ориентирани, компании, които развиват иновации, компании, които имат едни от най-модерните производства. Ние имаме една солидна основа. Това са компании, които с техните иновации, нови продукти, с техните програми за развитие на кадри, те имат няколко важни аспекта в развитието на нашата икономика. Първия, разбира се, и за мен това е може би един от най-важните, че такъв тип компании в крайна сметка задържат нашите сънародници в България, дават им възможност те да работят над иновативни проекти, да работят в едни модерни производства, да развиват едни модерни технологии, но също така и моите лични наблюдения са, че това са сектори, които все повече привличат наши сънародници, а и дори граждани на трети страни да идват да живеят и да се развиват в България. Имаме страхотни примери на български компании, които са лидери по света и доставят оборудване от произведено, разработено първо, произведено, тествано в България, доставят ги тези системи и оборудване по цял свят. За съжаление, ние не сме много добри в маркетинга на всички добри неща и в показването им, които правим, така че може би една от основните задачи на всички нас е да даваме тези добри примери, защото тези добри примери в крайна сметка са и катализатора на бъдещото развитие на всичко, което правим ние. Видях немалко добри инициативи, които бяха стартирани в последната година. Дори аз проведох разговори с потенциални нови инвеститори, които вече искат да развиват нещо ново в България. Не само да кажем инженерингов център, който имат, но да развиват вече и центрове за тестване и валидация на определено оборудване в България. Така че ние да добавим стойност към дейностите, които ние извършваме. Но за да се случи всичко това, трябва да има и едно единомислие, едно единство между, както и колегите споменаха, между бизнеса, публичния сектор, образователните институции. Тук аз бих заложил много на бизнеса. За съжаление, колкото и визионерски идеи да има едно правителство,
сравнено с бизнеса, държавата винаги е по-бавна. Така че, когато бизнесът активно се включи в развитието и реализирането на тези идеи и е подпомогнат от държавата, тогава ние можем да очакваме едни добри резултати. Това, което може би така и като предизвикателство към всички вас днес, след форума, много ми се иска ние да стигнем до няколко конкретни аспекта, които да си заложим като цели за следващата година. Много често ние говорим за целите ни, говорим за това какво искаме да постигнем, но някак си в един момент ни обягват конкретните цели и времето, в което ние да ги реализираме. Затова, може би, от днешния форум аз много бих се радвал, ако ние можем да излезем с една, две или три конкретни стъпки, не повече, като дори част от тях аз очаквам да бъдат насочени към българското правителство, очаквания към българското правителство и тези конкретни стъпки ние да можем много ясно да ги разпишем като план, програма и събирайки се пак така до година, ние да можем да отчетем реален успех дори на една или две по-малки крачки, които сме си поставили. Това е много динамична индустрия. И някакси аз оставам с впечатлението малко, че ние често в България прекалено много говорим и обмисляме, а действията в един момент отнемат някакси по-дълъг период от време. Затова аз ще се радвам, ако ние имаме няколко конкретни стъпки, които да си заложим като цел и да постигнем. Ще се радвам също така и компаниите, които са активни в България, и аз имах възможност да се познаваме с повечето от вас, да разговаряме преди началото. Икономическата ситуация в света в момента не е от най-добрите, в която сме се намирали до сега. Виждаме определени геополитически конфликти, виждаме определени пазари, които и в момента са в рецесия. Това, което искам да кажа е, че вратите на Министерството на икономиката ще останат отворени. Ние имаме над 50 търговски представители по света. Те работят за българската държава и за българския бизнес. Така че ние трябва заедно, държавата и бизнеса, в тези, да ги наречем, трудни времена в момента за икономическото развитие, ние да работим максимално близо, да разбираме максимално какви са нуждите на бизнеса, за да можем в крайна сметка да открием нови пазари и да намалиме рисковете, които в момента се виждат и в традиционни на нас пазари, като Европейския съюз. Така че от тази гледна точка, да, развитието на индустрията е изключително важно, но ние също така трябва да помислим и как компаниите, които вече са в България, които допринасят за над 5% от брутния вътрешен продукт на държавата ни, как тези компании да продължат да бъдат ефективни, как те да намират кадрите, които са им нужни, защото това е един от основните проблеми, който така разбираме, че бизнесът ще изпитва не само в България, и по света в следващите години. Така че от тази гледна точка аз се радвам, че в един такъв широк кръг и с широка подкрепа от различните български институции ние можем не само да зададем посоката на бъдещото развитие, но да направим така, че това, което сме постигнали до момента в България и наследството, което имаме ние в сектора, да се запази и да се надгради. Така че още един път пожелавам един ползотворен форум и ще се радвам ние да останем в подкрепа и на българския бизнес и на предприемачите, които искат да се развиват в тази област в следващите години. Благодаря ви. Благодаря ви, мистер Богданов, и така, ако мога да това, което казахте за конкретните стъпки и да се върна и към думите на министър Стойчева за EU-Chips акта, с колегите от клъстъра подготвяме, имаме готова концепция. В момента продължаваме да разработим конкретно за център за компетентност, който да попадне в областта на микроелектрониката. Анализирали сме каква е обстановката и това е темата и на следващия разговор Ева Мейдел, която ще се включи за тези центрове за компетентност. Анализираме обстановката, видяли сме какви са необходимите нужди, къде са пропуските и как можем това да го идентифицираме. Малко подробности след официалното откриване ще споделя за цялостната концепция на целия клъстър. И сега очакваме да се включи госпожа Мейдел. Здравейте, надявам се ме чувате.
Да, чуваме ви. Чудесно. Благодаря ви първо за поканата. Уважаеми министри, заместник министри, уважаеми господин ректор, скъпи участници в този трети форум по микроелектроника и механотроника. Първо бих искал да ви поздравя за това, че продължавате усилията за развитието на микроелектрониката в България. Вярвам, че днес се прави важна стъпка в налагането на България на европейската карта в тази сфера. Казвам карта, но тя е в процес на преначертаване в момента. Първо от пандемията COVID и след това благодарение на Европейския акт за микрочипове. Европейският акт по микрочипове е един от най-важните файлове, които европейските институции предложиха през последните няколко години. Аз съм един от преговарящите, от малкия екип на преговарящи по тази европейска инициатива и знам, че първата стъпка за успешно развитие на нашата индустрия е именно да дефинираме кое е важно за българската екосистема, както и преждоговорящите споменаха, и къде имаме истински реалистични шансове да реализираме това предимство. Аз смятам, че ако искаме България да върви по пътя на икономиката с добавена стойност, ако искаме да привличаме инвестиции, които не носят само заетост и високи доходи, но носят и едно важно ноу-хау, могат да развиват иновативния ни капацитет, трябва да се възползваме много повече от възможностите, които различните европейски инициативи предлагат и в частност акта за микрочипове. В момента времето е изключително подходящо, защото точно сега стартира процесът по изготвяне на насоките по как точно този файл и документ ще се прилага. Работи се по вторично законодателство, работи се по критериите за избиране на центрове за компетенции в държавите. И по време на работата ми по CHIPS Act, едно от нещата, които винаги бях водена е къде България ще намери своето място. И аз вярвам, че с днешната среща чертаем именно мястото на България в това важно начинание. Фокусът на Европейската комисия в момента е върху създаването на новите структури, които ще мониторират, които ще управляват. Това включва и Европейският борд по микрочипове. Също така имаме фокус върху финансирането, който се намира в първия стълб на CHIPS Act. Това е в много начален стадий в момента, но се очаква повече информация в края на ноември, когато е предвидено откриването на CHIPS Joint Undertaking. Аз знам, че ще има български представители на тази среща и точно за това предлагам няколко неща. Първо, както обещах през октомври месец, когато с част от вас се срещнахме, в началото на следващата година планираме да организираме вебинар с представители на Европейската комисия, за да можем да видим възможностите, които имаме за участие в проекти, но също така и как да привличаме финансиране по фонда за чиповете. Но до тогава вярвам, че е много важно да се фокусираме към центровете за компетентности, както и господин Николов каза. Вярвам, че това са възможностите за по-малки, но добре организирани екосистеми, каквато е нашата, да се възползваме, но също така и да допринесем за европейското знание, въобще за цялата верига на доставки. Много накратко бих искала да кажа какво осигуряват тези центрове. Първо, те се стремят да дадат техническа експертиза и възможност за експерименти в областта на полупроводниците. Като помагат на компании, най-вече на малки и средни предприятия, да подходят и да подобрят възможностите си за проектиране, за развиване на умения. Но също така центровете ще предлагат и предоставят услуги. Услугите могат да бъдат за улесняване на достъп до пилотни линии, до платформата за проектиране, могат да осигуряват обучения, развиване на умения, могат да подкрепят намирането на партньори и инвеститори. Но важното тук за тези центрове е, че всъщност всеки център за компетентности ще има специфична цел,
те нямат да бъдат еднакви. Всички те ще са част от една европейска мрежа на центровете за компетентности, но ще действат като отделни точки за информация и достъп до другите центрове. Важното, както споменах и през октомври, че Европейската комисия все още не е започнала работата по определяне на целите на отделните центрове и техните критерии за селекция, и точно за това сега е точният момент, правилният момент да обявим пред Европейската комисия нашата сериозност, какви са нашите намерения, за да можем да участваме в дефинирането на целите и дейностите за бъдещият център, който може да се ситуира в нашата страна. Така че аз съм на разположение и на линия да действам в тази сфера, но разбира се като цяло и за цялата екосистема. Благодаря ви за възможността да се включа и пожелавам успех днес. Благодаря ви, госпожо Мейдъл. Благодаря и за цялата работа, която работите по ЧИПС акта и всичките действия, които извършите и вашата подкрепа за нашата дейност. След представянето на госпожа Ева Мейдъл, аз отново като председател на управителния съвет на клъстър искам да изкажа благодарност и на професор Кралов, да го поздравя за преизбирането му във втория мандат и да му изкажа благодарност за неговата подкрепа през годините, не само като ректор и като замректор, за нашите дейности в областта на микроелектрониката в Техническия университет. Професор Кралов. Благодаря. Уважаема госпожо министър, господин замминистър, уважаеми организатори, дами и господа, за мен е истинска чест и удоволствие, че имам възможност да участвам днес в този форум, неговото откриване. Аз ще продължа, вземайки така основание от думите, които бяха казани преди малко, че в началото е словото. Аз убедено твърдя, че вече имаме и дела. Разбира се, има още много да се направи, но защо твърдя, че имаме дела? Техническият университет, като държавно висше учебно заведение, е най-голямото не само в страната, но и на Балканския полуостров, има традиции както в образователната, така и в изследователската област. Тези традиции се поддържат с редица иновативни решения и някои от тях, които са свързани с дейностите, за които говорим, сега ще споделя с вас. През последните години, наред с стандартните образователни програми, които имаме в областта на машиностроене, електроника, електротехника, компютърни науки, ние създадахме нови широкопрофилни специалности. Такива като интелигентни системи, изкуствен интелект, анализ на бази от данни, киберсигурност, микроелектроника и редица други, които позволяват на нашите студенти да бъдат много близко, да отговарят на изискванията на бизнеса и на индустрията. В началото имат обща подготовка, но след това вече се фокусират в отделните направления и специализации, така че след това да могат, ако желаят, да продължат и в магистърската област. И тук изключително важно е, че в горните курсове имаме пълно сътрудничество с бизнеса. Бизнесът не само ориентира и подпомага и оценява нашите учебни планове, но активно участва в образователния процес. Защото казусно ориентираното и проектното обучение е това, което изгражда специалистите като истински специалисти, запознати с съвременните технологии, с съвременните инженерни решения. Това веднага даде резултат. Във всичките тези специалности, в които бизнесът участва активно, имаме двукратно и трикратно увеличение на нашите студенти. Също така, чуждоезиковото обучение, което е традиционно, повече от 30 години имаме немско, английско и френско езиково инженерно обучение, го въведахме вече като изискване владеенето на чужд език и за българските студенти. Това рязко повиши качеството на студентите, които са при нас. Намали броя на кандидатите, но тези, които са при нас, университетът е пълен и наистина желаят да станат добри специалисти. Ще подчертая и изследователската ни дейност.
Преди 2 седмици беше отчетното събрание. За последните 3 години над 120 милиона лева само от проекти са дошли в университета. Около 40% са европейско финансиране. Всичкото това е благодарение на активната дейност на всички в университета. Но особено значение има изследователската част, защото тя е тази, която поддържа нивото на преподавателите и мотивира студентите и, разбира се, младите специалисти. Повече от 20 години ние организираме ежегодно над 30 научни конференции. Известни са като Дни на науката на Техническия университет София. 17 от тях са индексирани в Scopus и Web of Science. Това са водещите световни бази данни, като водещи тук също са една от водещите конференции електронна техника. С традиции, повече от 30 години, с високо качество, с наличие на млади изследователи. Всичкото това доказва, че ние работим по правилен път и доказва устойчивост на нашите действия. Преди малко бяха споменати центровете за върхови постижения и центровете за компетентност. Нашият университет участва и изгради, вече са в финален етап, 3 центъра за върхови постижения и 2 центъра за компетентност. В тях работят над 160 млади изследователи. За нас е чест и гордост, че там са първенците на нашите випуски. 7 от първенците останаха там и работят. Тоест, това е категорично доказателство за устойчивост, че това, което сме планирали преди повече от 10 години, което сме изпълнили и продължаваме да изпълняваме, дава своите резултати. И тук съвсем отговорно твърдя, че имаме техника в областта на проектирането, на изследването, на монтирането на микроелектронни компоненти, която е на световно ниво, и вече имаме и подготвени специалисти, екипи, които да работят с тях. Ето защо, обобщавайки, твърдя, че имаме вече дела и че традициите, дейностите, които бяха извършени, оборудването, което имаме върху и младите специалисти, са достатъчна основа, за да можем ние да подкрепим бизнеса, а той е също много активен при нас, така че да постигнем целите, които тук си поставяме. Декларирам пълното съдействие на университета, защото това не е нещо, което ще се наложи административно. Това е мотивацията на младите хора. Те са информирани, виждат и разбират за какво става въпрос и самите те се включват с желание, с интерес и, разбира се, с визията си за кариерно развитие. Така че считам, че вече имаме дела, които трябва да надграждаме. Благодаря ви, желая успех! Благодаря, професор Кралов, и благодаря, както казах вече, за подкрепата през годините. Сега искам да благодаря на нашия любезен домакин и да покана господин Петър Статев, който е управител на надзорния съвет на София Тех Парк, председател на надзорния съвет на София Тех Парк и който има доста опит в привличането на големи шампиони в областта на микроелектрониката. Има какво да разкаже в тази област. Заповядайте. Уважаема министър Стойчева, уважаеми замминистър Ангелов, уважаеми господин ректор Кралов, вашето присъствие днес в София Тех Парк, заедно с това на министрите Цоков и Богданов, е знаково, защото ни дава надежда, че в нашето българско общество, разтърсвано от битки и противопоставяне, има шанс в този сектор на високи технологии, включваш микроелектроника, нано-квантова електроника, защо не, ще намериме пътя към единение, защото да начертайме на днешното събитие с помощта на всички колеги в залата най-ефективният път за създаване бъдещето на тази индустрия. Благодаря ви, че сте тук. Министър Стойчева ме провокира с един спомен. Тя наистина свърши страхотна работа в пречупване на мисленето на младите българи по повод на предприемачеството.
Тези години в Junior Achievement, заедно с появяването на фондовете за рискови инвестиции, направиха чудо. Сегашните момчета и момичета не се страхуват да създават фирми и да опитват съдбата си. Но именно това ме провокира да се сетя, че всъщност миналия месец се навърха 40 години, откакто аз работя в индустрията електронната и телекомуникации. Много време чак не се бех сещал. Ще си позволя да дам от тази гледна точка на времето, ще си позволя да споделя с вас моята визия за това как би могла да се развива нашата индустрия. Първо, кои са индустриите в България, които са успешни в момента? Аз ще спомена само две, защото това са два различни модела. Automotive индустрията. Изключително успешни, бумти, само че ние коли не правим. И всъщност защо сме толкова успешни? Защото сме интегрална част от глобалната верига на доставчици на глобалните пазари. Това е един потенциален модел за индустрията. Втората индустрия, която в момента страшно бързо се развива и буквално изяжда всеки наличен мислещ човек на пазара, това е финтех. В финтех имаме друг феномен. Там имаме компании, които създадаха собствени продукти. Освен, че има компании, които са части от големи вериги на застрахователи или банки. Имам предвид Payhawk, Nexo, още няколко. Доказахме, че когато има условия, има среда, българските млади инженери, математици, физици са способни да създадат продукти на световно ниво. И не случайно давам тия два различни примера, защото не си представям, че TSMC ще дойде да направи завод за няколко десетки милиарда в България, както планира да го направи в Дрезден, например. Но си представям, че използвайки кадърните и креативни млади хора в България, ние може да първо, чрез работа в вече представените компании, надявам се да привлечем още, да бъдем част от глобалните вериги за проектиране и доставка на чипове, но второ, в областта на Computer Aided Design, т.е. на автоматизацията в проектирането, производството и управлението на доставките в тази индустрия, има място за създаване на наши продукти. И за да не бъда голословен, ще ви помоля да видите тая снимка, тя е от тая сутрин. Това, което държа в ръката си, е първия безканален нанowire транзистор, създаден с участието на лабораторията по микроелектроника в София Тех Парк, фирми от България в рамките на един европейски консорциум, който се нарича Радикал. Този нов клас полупроводников прибор ще позволи да се детектират по тотално различен и качествен начин наличието на свободни радикали във въздуха, нещо, което е много опасно за човешкото здраве. Давам го само като пример, че когато ние не се затваряме, а обратно, създаваме високопрофесионални и мислещи кадри, благодарение на работата с университетите, има възможност да бъдем част от тези пробиви на световния пазар. За мен, без съмнение, това изглежда много мъничко. Тук е моя колега от Helmholtz, от Дрезден, който е част от консорциума. Научно-изследователският център в Дрезден има годишен бюджет 4,5 или 6 милиарда евро. Да не сгъри. Бюджета на цялата Helmholtz асоциация, нашия е по-скромен 180 милиона евро. Но на Helmholtz асоциацията е 5,5 милиарда годишен бюджет. Важно е, че когато ние сме на нивото на световните технологии, на върховите технологии в момента, когато нашите момчета и момичета по нищо не отстъпват на колегите си, ние както може да бъдем част от вериги на доставка, така може и да създаваме. А за бъдещето на България няма нищо по-ценно от това да създаваме. Желая успешна работа на всички и се надявам, че накрая, с помощта на председателя на клъстъра и всички участници в днешното събитие, ще положим началото на разбираема стратегия и преценена с възможностите на България
програма за развитие на микроелектрониката в България и пак да се върна. Защо само микроелектроника? Защо не наноелектроника? Защо не квантова електроника? В Софийския университет вече има програма по квантово смятане. Тоест, единственото, което може да ни ограничи, е ограничението, което ние сами може да си наложим. Желая ви успешна работа и благодаря. Благодаря ви, господин Статев. И само да вметна в отговор на вашите думи. Вие сте наясно. Клъстера работи по изготвянето на подобна концепция с 3 основни стъпки. Първата основна стъпка е повишаването на ученици, които от училищата започваме промоционална кампания от средни училища, за да може повече ученици да влизат в инженерни специалности. Втората стъпка е изготвянето на конкретен и детайлен план за центъра в компетентност, който анализира наличната инфраструктура, която е в момента, необходимостта на бизнеса и възможностите да обедини това, което вече имаме налично, да запълни неговите дупки и съответно който да бъде финансиран през EU Chips Act, за да можем да продължим развитието на нашата област.